Арестуваха мъж за това, че е спотрошил странични огледала на различни автомобили и два стъклопакета на търговски обекти на улица Генерал Драгомиров. Това съобщиха от полицията в Шумен. Сигналът е подаден вчера от 48-годишен местен мъж. Проведени са незабавни оперативни действия и малко преди 14 часа и 30 минути извършителят, 21-годишен младеж от Шумен, е установен. Задържан е за срок до 24 часа в полицейското управление. Работата по документиране на образуваното досъдебно производство продължава. Повече от 8200 клиенти на Шуменският офис на Националната агенция за приходите декларираха доходите си, получени през 2022 година в срока за ползване на 5% отстъпка за дължимия данък. Най-голям брой, над 6060, са подадените декларации през портала за електронни услуги, достъпни чрез персонален идентификационен код или електронен подпис. Чрез пощенски оператор са подадени 109, а служителите в офиса са приели 2063 декларации на хартиен носител. Подадените декларации за същия период на миналогодишната кампания са били близо 7500. От началото на месец март потребителите се възползваха и от предварително попълнената данъчна декларация. В нея са въведени данни за получените през 2022 година доходи от трудови правоотношения, граждански договори, доходи от наем при отдаване на имот на юридически лица, доходи за получени земеделски субсидии и други. Крайният срок за декларирането на доходите и плащане на данъка за довнасене тази година е 2 май, защото 30 април е почивен ден. ВИК Шумен ще изпълни планов ремонт на довеждащия водопровод към града, поради което водоподаването към потребителите ще бъде спряно в 8 часа в четвъртък, 6 април. Във връзка с появили се множество проблемни участъци и завишена загуба на вода, ВИК Шумен ще изпълнява дейности, които обхващат ремонти на ключови съоръжения на довеждащия водопровод, обслужван от дружеството. Направена организация за оптимално изпълнение на различните ремонтни дейности. 6 аварийни бригади ще работят на най-компрометираните проблемни участъци на довеждащия водопровод и помпена станция 1300. Поетапното пълнене с вода на довеждащия водопровод ще започне след приключване на всички планирани дейности и ще бъдат включени помпените агрегати на всички помпени станции. Планирано е дейностите да завършат до края на деня в четвъртък. Временна организация на движението в Шумен се въвежда във връзка с великденските празници. От община Шумен уточнява, че това става след официално подадено искане на Варненската и Великопреславска метрополия. Временно се затваря за движение улица Климент Охридски в участъка от кръстовището с улица Цар Иван Александър до кръстовището с булевар Славянски и улица Цар Иван Александър в частта от кръстовището с улица Княз Борис до кръстовището с улица Климент Охридски. По график на 9.14, както и от 22 часа на 15 април до 3 часа на 16 април. Ще бъде осигурено и засилено полицейско присъствие около църковния храм Свети Три Светители на 9, 14, 15 и 16 април. Временните промени в организацията на движението ще бъдат обозначени с необходимата вертикална сигнализация.